повече. Здравейте! Аз се казвам Станислав Христов Христосков. Батко, днеска имам рожден ден. Ма на колко години ставам, не знам. Батко, пожелай ми нещо. Какво да ми пожелаеш, не знам. Кажи са, поне да съм жив и здрав, бе. Благодаря ти. Честит Великден на всички! От нас, с батко. Къде е батко? Ето го, да. Ние с батко си боядисахме яйцата и цял ден си ги чукахме. Даже ще донесам яйца. Батко, айде се чукнем за здраве. Айде, това ми пощупи яйцето. Дали бе. Гледай са, какво мога. Тако дай! Не трябва за кака, бе! Нищо. Гледай па това пусна кръв. Така като ме гледате, на кого ви приличам? На идиот. Стига да! Нищо, сам батко ми го каза, съм идиот. Но аз приличам на брат Пит. Къде е батко Питко? Батко Питко, тази златата. Защото и аз като него искам хубава жена. Много искам да се оженя. Защо? Не знам. Пък детко ми каза, че трябва да си намеря сродна душа. Щяло да ми е хубаво да се лупкаме. Както детко лупка бабка. Къде е детко? Не знам. Не знам защо искам да се женя, не знам. Така някак си ме напъва отвътре. Аз и сега си имам сродна душа. Батко! Сега, аз съм тук, къде е татко? Къде е татко? Върху е татко? Върху къде е татко, бе? Татко се пропи. Татко! Верно ли? Ти не знаеш ли? Татко пие по кило ракия вече. Къде е татко? При майка. Аз не знам, той татко постоянно се губи. Така ли? Пък казва на мама, че е много загубена. Кога? Оня ден четвъртък в 3:30 през нощта. Що? Бали му майката. Батко! Ние така как ще клатим да вземе парадрусто мино хорце, бе! Айде! Батко! Айде си говорим вече за любов, нали съм достатъчно голям? Айде си говорим за любов. Мене жените все ме отбягват. Защо? Ще си замълча. Не знам. Защото аз не съм толкова умен, ама иначе съм чувствителен и красив. Какво смеете, бе? Гледай па тия се смеят. Аз като се погледна в огледалото направо се напуква, бе. Тя кажи, защо се напуква огледалото? Защото е чувствително и то. Ма това не е никакво огледало. Дай да говорим за любов. Значи харесал съм си едно момиче. Кое момиче? Марийка. И какво стана? И я питам, иска ли да ми стане гадже. И тя какво вика? Тя вика... Какво вика? Така. Иска да каже не. Сигурно, защо цъка не знам. Хубаво момиче ли? Значи много хубаво момиченце, батко. Батко ти нали ми каза, че тя имало рошево коте? Да, има рошево коте. Ангорско ли е? Сиамско. Ма то като пролет сигурно се сменя козинката. Не съм го видял. Значи аз я попитах, може и да го видя котето, тя пък ми се обиди. Що се обижда? Да не знам, бе, батко. И какво стана? Не знам, що се обиди. Аз иначе много обичам рошеви котета. Да, аз пък вече си имах гадже. Верно? Да, 3 месеца. Аз си ги закускам в леглото, подаръци купувах, вечерахме на свещи и ме караха... Това съм аз. Мен ме караше да пея песнички. Да, карах го да пея романтични песни. Помниш ли коя песен ти пее? Коя? Аз съм Станиславчо, хубавеца, вечния ерген. На Балкански полуостров няма друг като мен. Влюбени са в мене всички балерички и момички. Така. Ти пеех и July Morning, помниш ли? Коя песен? I'm looking for love and a July morning. I'm looking for love and a resolution. I'm looking for love. Жали, батко много я харесваше. Голяма любов беше? Много голяма любов беше, ма хубаво гадже, ма сая няма. Батко, къде е гаджето, бе? Спука се. Спука се. Що спука ти е гаджета, бе? Откъде да знам?
Аз искам да си имам и аз гадже. Значи батко ми каза, че е щял да ми хване. Аз знам, че ще ми хване. Значи миналата година, помниш ли как ме хвана за тирантите, като щях да падне в туалет? Я кажи как запознах с тази мацка на море. Помниш ли, верно? Как запознах с тази Това беше мацка на много море? хубаво и романтично. Батко ми запозна с едно чехкинче. Да. Ма беше много ръса, помниш ли? Да. И детко ми разправя, че чехкинките отдолу били черни. Жените, не чекинките. Ми те чехкинките не са ли жени, бе? Ами те жени, ама чекинките са различни. Абе, как са различни, бе? Добре. И той ми каза, че отдолу били черни. Добре. И аз като погледнах, наистина краката й бяха черни. Това е ужас, ти каза, батко. После, моя батко ме заведе на публичен дом. Помниш ли? Знаете ли колко много публика има там? Николко. Батко, що му викат публичен дом, като няма публика? Абе, много скъпи мацките там. Тази моята струваше колко една жигула. Стара жигула? Да, ма тя и приличаше батко на жигула, помниш ли? По това, което ми направи, разбрах, че е па много гладна.